И здравейте, приятели! Аз съм Темпа, тук с мен е Кемил. И сега ще играем Skywars, Minecraft. И така, хора. И да започваме. Чакай. Смених си ника, защото в този сервер на Skywars не ми става Темпа. И сега съм Зою. Поне е хубав скин. Да, на Крипър. Аре, да скачаме. Аре, 3, 2, 1, скок. Аре, готово. При мен ли си? Аре, къде си? Долу има само един чест, нали? Де да знам, ти от моя отбор ли си? Къде си? Да, и трябва да съм при твоя отбор. Къде си? Чакай, аз ще погледна. Я дали си влязъл. Аз скачам. Нали скочи, бе? Не, бе, скачам като луд. След 20 секунди почва. Видях те. Браво. Къде си? Виж, и аз огледай се. Скачам. Никовите ни, както казах, бяха сменени. Също и на Кямил, но той се казваш Зайо. Отначало, дами и господа, отначало бях слязал с... Като не ми стана с Зайо, бях влязал с Зио, което беше скин на момичи и аз го махнах. То ми чакай, аре мама дойде, карай. Аре де, след 15 секунди, кога ще ни пуснат? След 10, 2, 5, 4, В момента 3, има тук 3 честа. И дами и господа, пуснаха ни. И 2 ендерперли. Аз за сега имам само една ендерперла, железен нагръдник. Чай да не мога убиш. Айде да не се килваме. Арху. Да сме отбор. Тога. И да покажем на зрителите как се играе Skywars. Да покажем, тя знае две. Толкова знака го гледа, але, мале. Даро зна как да го гледа. Да, сякаш ще гледа. И да играе с нас. Той геймър, човек. Аре, още една ендерпер. Пичо, аз умрах. Мен ме килнаха. Що е? Кой та килна? Един с железен меч ме килна. Ще отмъстя за тебе, ако мога. Ще отмъстя за тебе, ако мога изобщо. Чакай. Добре. Колко часа ще бъде видеото? 10 минути. Много малко е. Да, какво искаш? Шит, падна. Аз се опитах да направя YouTube канал, ама не ми стана. От Gmail, бе. Да, знам. Кой ма би? И дами и господа, сега почвам от начало. Аре, 3, 2, 1, скок. Не бе, аз съм на той, на джъмпа. Виж до къде стигнах. Къде е? Не те виждам, аз скачам. Ето скачам и аз. Скачам. Аз скочих от джъмпа. Бро. И паднах точно в средата. И да, тук сме на пустинно място. Да, бе. Ето, този Зоя е при мен. Ето буклук. Там е. Виж, скачам. Да, бе, аз скачам. Дами и господа, тук има само един чест, да ви кажа. Не, по-точно 2 има. Или 3, не се знае. Не, 2, бе. Отде знаеш, бе? Тото знам, играл съм тук. Има един котака. Аз преди вас съм... Не, Алек е играл преди нас тук. Тук, дами и господа, ако искате да играете тук, отначало трябва да влезете обед, защото през сутринта няма никой. Не влизайте в сутринта, влизайте през нощта. Или през... Те дори не знаят IP-то, човек. Да, вярно. Някой може да знаете? Няма да го пратя, няма да го пиша за описание. Може да се знае. Къде е втория чест? Аре, хубаво. Аз обикновено пиша абонирайте се. Аре, имам перл от края. Аз имам 4 перли. Омага, сега ще ме убиеш. Къде си? Идвам при те. Няма те килна. Хубаво. Имам железен меч без той. При ли сте? За теб съм. Ето ме. Не бе! Умирай! Не бе, няма се килна. Умирай! Той ще ме убие. То ми бе! Да, значи, да умреш. Аре сега ти умри. Чакай. Първо трябва да умра. Благодаря. Що ме уби? Не знам. Беше ми смешно. Казах ми го в ефир. Кой ме би, бе? Кой ме уби? Аре, без бъден. Умря ли, бе? Да, бе. 3, 2, 1, скок. Аз скачах. Аз скочих. Аз още не.
И, дами и господа, скочих. Дойде ли? Да, тук има май един чест само. Да, само един чест има тук. Ей, там има. Не си дошъл, бе. Тук има... Да, в средата, нали? Да, бе. Пуснаха ни Ender Pearl, дали имам. Как ще Не, ни нямам. пуснали, бе? А? Как ще ни пуснали след 4 секунди? Не ме пуснаха. Две Ender перли. Ето те. Не ме убивай. Моля те, не дей, ако съм приятел. Аз не те виждам, бе. Супер. Ние сме на едно място, точно под нас има чест, нали? Да. На такова място си, нали? Да. Аз нямам И Ender. умрях, шит. И аз умрях. Аре, 3-2 скок. Чакай. Айде, скок. Скок. Го. Аз скочих. Чакай, че аз не намирам място. Чакай. Аз скочих. Чакай, скачам. Ето те. Ейта. След 20 секунди. Тук май има 2-3 честа, бе. Или само един. Не, бе, два има отдолу, също има още един в къщата. Да, те нали са. Хора, пишете за коментари с кого искате да играе повече, с Заю, по-точно Киамил, или Салата Бейге, то се подразбира. Ама ще качам и с Заю. Да ви кажа, аре, можем да снимаме един клип, в който сме всички и играем Майнкрафт. Там ни... Аз сега за втори път играя този епизод. Вчера качих този клип, дето го правях с Киамил. Да, гледах ти, имате 2 клипа. Да, бе, знам. На 7-та минута сме. Томи, аре утре да качим още един. Хубаво, аз мога и сега. Аре, добре, като свършим този, ако не ми... Аз теглям Spider-Man да ти кажа, че още има много. Не чак толкова много, на средата е. Когато ми свършим... На един чест ми изкара цял сет желязна броня. Вися, гледай мен. Не, няма да те гледам. Айде, Ендер Перла. Имам цяла броня от желязо. Аз имам Ендер Перла. Дано да имам Ендер Перла. Отворих честа. Да, имам. И аз ще убия. Ако се тука някъде. Аз няма да идвам при тебе. Аз ще отивам другаде. Не, няма. Къде е? Теле. Аре, убимо. Не, падна ти Ендер Перлата. Да те яд. Имаш ли други Ендер Перли? Не. Гадост. Аре, идваш ли? Да скоча ли? Да, бе. Добре, бе. Не, всъщност. Ще оцелявам, ама нямам Ендер Перла. Чао. Скачам. Уи! Падам! Паднах. И така, скачам. И това ни е за 4 май, за 5 път скачаме. На 8-та минута и 50, на 9-та минута спирам клипа. Не, на 10-та. Не, бе, то може да се спре автоматично клипа. Ами да чакаме да спре автоматично. И няма да кажем абонирайте за нас. Не, по-добре не. Те сега... 2 Ендер Перли имам и букет цветя. Зад мама и зад тати. Не са те пуснали, нали? Не, пуснаха ма. И до скоро, хора, абонирайте за мен и